Здравейте ви, боксери, аз съм Badly Boy и вече се преместих в YouTube. Да, знам. Нарочно го направих, защото се видях, че в VBOX нищо няма да стане. И... Извинете. Просто влизат в стаята. В миналия епизод на Minecraft Survival събирахме ето там дърво. Дойдохме до тук, събрахме малко сняг, взехме си работната маса от тук. И мисля, че спрях епизода тук, защото и все пак се спалнах тук. Тук. Извинете ме. Само да си оправя настройките. Защото и без това... Като гледам, имам доста снежни топки, цветя, спър саплинг, имам куфър. Да, бонус куфъра. Съм, че нямаше факли около него. Упс. Да, на едно 5-1 съм, а не на едно 5-2, не знам. Извинете, но съм болен. Пак. И пак. Все пак не съм на училище. И без това сме в ваканция. Да. Друг епизод ще използвам тази пещера. Може да не я използвам. Добре, ако чувате баба ми, ще ви дам 5 лева. Нямам камък. Ще посъбера малко. Текстчър пак е HD Textures, за който ме пита. Той едва ли някой ме гледа в YouTube. Аз съм гледал кой ми гледа профила само в VBOX. Ама... То не, че съм много известен, ама... То аз не го правя за известност, аз го правя... Нали, вие да гледате и да се забавлявате като гледате. Да видите нови игри, неща, които не сте правили. Просто нови неща да видите. И да ви е забавно. Да. Що не? Да, така понякога няма да говоря, защото и без това. Но какво да говоря? И аз да ви кажа... Сега ще използвам тази пещера. Нямам торчове, ама ще използвам. Но имам ко. Добре, първите 3 епизода ще съм написвал намирно за тия, дето са на български. Защото да ви кажа, не обичам много да играя Survival, особено с монстъри. Така вече имам торчове.
Ние за сега събираме и айрон вече. Още от втория епизод. И то доста. Понякога ще бъде малко тихо, защото и без това съм на слушалки, а имам проблеми с самия скайп и едва ли някога ще чувате някой с мен. Нали, може да чувате, когато примерно слушалките ми са на поправка, защото случва се. Паркур. Абе... Не е много. По-добре ще се връщам горе. Да, много съм нагоре. Може би ще преспиме. Какво ще приспиваме, Боже? В тази пещера. Малко тъпо, ама ето, че не съм активен много в Survival, да ви кажа и без това. Много снежинките в този текстчер пак са яки. Този текстчер пак ми е нов. За първ път го слагам на самия Майнкрафт. Защото преди просто сложих си го, ама и без това Майнкрафт не ми тръгваше докато си го слагах там. Не, че заради текстчер пака не ми тръгваше, ама просто имах вирус в компютъра, не мога да отварям Google, YouTube, Facebook и такива работи. Затова даже и не снимах. Ама ще се опитам да оправя проблема. И пак ще се опитвам да правя епизодите дълги, но не чак толкова дълги като ония на GTI, защото не можах да го кача и го направих на 2 части, ако сте забелязали. Ще поговоря малко за това, защо се преместих. То се вижда защо, защото все пак във VBOX на някакъв пълен шит. И някакво... Как да ви го обясня? VBOX на по-известните почнаха да се местат. Нали, не че се считам и аз за известен, ама просто... И без това, ако стоя във VBOX, с какво ще стане известен? Не че и искам. Може да се кажеш в някакъв случай, че искам да стане известен, за да се радвам, че има много хора, които ще ме гледат и следят и такива неща. Но не по този смисъл, че да се... Как да ви го кажа? Не в този смисъл да съм известен, че да се кефя, да спра на големия газар, че съм известен. Просто го правя за забавление и искам да се радвате от клиповете и... Как да ви го обясня? Просто ви казвам, че не го правя за известност. Правя го за забавление. Някой може да си помисля, че искам да стана известен, да се правя на големия газар после и